Движението е за всеки и всеки може да намери формата на движение и подхода и процеса, който да пасва на него и да отговаря на неговите нужди. Аз съм Крис, практикувам и преподавам практики, свързани с движението на тялото. Много хора живеят в телата си като на чуждо място, не се усещат добре в тях, не ги познават и това за мен е тъжно и е нещо, което искам да помогна да бъде подобрено за тях. Да се чувстваш у дома си в тялото и да се чувстваш в мир с него, а не в някакво непрекъснато противоречие, борба и война. Това е един от големите дарове на практиката. Ние работим много често с най-простите и най-достъпни неща в обстановката. Имаме нужда от пода, от тялото си, може би една топка, може би тояшка. И пред нас се разкрива една безкрайно богата възможност за практика, използвайки минимални средства. Аз гледам на физическия аспект като все още е много централен за нашето същество и нещо, което не може да бъде пренебрегвано. В моя подход крайният продукт не е толкова важен. Това, което е важно, е да започнем да разбираме тялото си по-добре. Да се промени нашето възприятие за физическия аспект от нас и къде принадлежи той в живота ни. Да намерим как да променим усещането си за тялото и за начина, по който се чувстваме в него. Физическите умения, ако ги достигнем, супер, но ако не ги достигнем, не е по-малка причина да се ангажираме с този процес.